според тебе, какъв е най-големия риск за животновъдите в следващите 5 години? Ако това нещо се спре, животновъдите, които нямат алтернатива, не застрибани на стопанства и така. 23-та година имаше позволение да се качват на Балкана с 1 хектар на едно животно. Тая година го увеличиха на 2 хектара и половина. Информацията, която получаваме е, че може би въобще до година няма въобще да позволят едър рогат добитък да се качва на Балкана. Здравейте отново! В Свободен глас стартираме една нова рубрика, която ще е свързана с проблемите на животновъдите в България, като сега се намираме в община Карлово и с мен е Галина, която всъщност е член на Асоциацията на животновъдите Стария Балкан и като нейн член би искала да ни нахвърли малко информация, свързана с самия процес на това да си земеделски производител, да си животновъд, какво представлява използването на пасищата, особено тук в този красив Балкан, който имаме тук в Карловско. Съответно, какви проблеми се забелязват и според тебе на къде отиват нещата, тъй като от много места ни сигнализират, че все повече и повече ограничения биват налагани под претекста, че това са директиви от Европейския съюз, което не се знае дали наистина е така или просто по някакъв начин хората, които управляват, искат да ограничат възможностите за развитие на животновъдството. Можеш ли да ни разкажеш малко повече за тебе и какво всъщност сте преживели през последните години и на къде виждаш нещата да се движат? Ние отглеждаме едър рогат добитък, който миналата година, 23-та година, имаше позволение да се качват на Балкана на Централен Балкан с 1 хектар на едно животно. Тая година го увеличиха на 2 хектара и половина, което означава, че ние трябва да изкараме половината от животните горе, половината да останат тук, което е много трудно за отглеждане, да се раздели стадото. Сега информацията, която получаваме е, че може би въобще до година няма въобще да има да позволят едър рогат добитък да се качва на Балканът. Мотивите, които са заради преизпасване на Балканът и намалят бройките животни, които трябва да се качват нагоре. Според мене и според всичките животновъди тук, които сме в Карловска община, това не е така, защото Балканът е обрасъл с хвойна, която хвойна зашива всичките пасища и се разрасва много бързо. И това е причината да се намаляват пасищата. Тоест ти казваш, че за една глава добитък преди е имало 10 декара или 1 хектар, а сега в момента ви разширяват и усложняват процеса, че трябва да имаш 25 декара за едно животно, 2,5 хектара. 2,5, да. Което означава, че от някъде трябва да имаш 2,5 пъти повече пасища, за същото количество животни, които си имала до момента. Което е нововъведение. И го е нямало до сега. Ти също каза, че се събирате и имате търг, в който да ви се позволи на определено място, съответно човек да си разпредели животните. Да. Едно пасище го ползваме 3 години, беше договорите за 3 години. Сега, ако има свободни пасища, се явяваме пак на търг, отново кандидатстваме за пасище в Балканът и тогава вече, ако спечелим, ни се разширява пасището. Ако не спечелим, си оставаме с това пасище, което сме го ползвали 3 години. Ти спомена малко по-рано, че проблемите са не само тук, но и в други части на страната. Дочухме също и, че в Рила, в Пирен се получава липса на разрешение да се пускат въобще животни. Даже има цялостна забрана за пускане на животните и едва ли не производителите, съответно, които са на телешко, на овче, на всякакъв вид животинско месо, са принудени да изхранват тези животни с фураж, защото не ги допускат да пасат в естествения си хабитат. Тези проблеми са във всички национални паркове, Рила, Пирен, Централен Балкан, с такива проблемите. И след като не може да се качи цялото стадо на Балканът, другото, което се принуждаваш или да го махаш, или да го изхранваш. С храна, която си добил за зимата, ти почваш да я даваш още лятото. Влошава и качеството на месото и влошава и финансова гледна точка не е изгодно да се хранат лятото, като все едно е зимата. Изпълнителната агенция по горите, тази, която създава търговете за пасищата, нали така? Тя е част от Министерството на земеделието и храните и по принцип горските са тези, които насочват, показват, уразмеряват съответно пасищата. Те са отговорни за това нещо. Какво сте забелязали да се случва до момента тук в Стара планина, от гледна точка на има ли вече поставяне на ограничения, има ли по някакъв начин съдействие или по-скоро какво се случва във вашата гилдия? От
горските, задълженията им са да минат да проверят стадата, къде са, има ли пастир при тях. Това са им задълженията на горските, иначе от горските проблеми ние нямаме. Когато дойдоха от Министерството на околната среда и водите, имахме събрание в Сдружението, че е мало оглед на пасищата в Централен Балкан и е установено преизпасване на Централен Балкан и поради тая причина установява, че трябва да се увеличат хектарите, а да се намалят животните. Преизпасването е установено август месец, когато почти сушата е вече изгорила всичко. Водата е драстично намаляла, няма дъждове. Не мога да кажа дали е точно удобен момент, но се съмняваме, че е удобният момент. И другото, което е, че ние като заинтересована страна не сме уведомени, че ще бъде направена такава проверка. След 14-дневния срок, в който ние сме имали право да го обжалваме. Тоест виждаме, че има две министерства, които са в случая част от цялата тази картинка. Едното е Министерството на земеделието и храните, другото е на околната среда и водите. Самото министерство не подписва разрешителните за допускане на стадата в тези Балкани и умишлено стоят документите и по никакъв начин няма предвижване напред. Какво е бъдещето според тебе на животновъдите в създалата си обстановка? Какво предстои? На надморската височина ще бъде свалена. И най-високата точка, която е 1500 метра. Това ви е съобщено, задвижено е като процедура и няма да ви дават кравите да се качват. Резултатите до момента дали е одобрено това нещо не сме получили, не знаем ние дали все още е одобрено. Получаваме информация, че ще бъде свалено надморската височина. Следващото нещо, което и тук от Сдружението бяхме събрали всичките колеги с адвокати да се проследят нещата, защо се увеличава, как е направена оценката, да направят нова оценка с присъствие на някой член от Сдружението. За момента никакво развитие. Има ли сте възможност да информирате медии, да попитате в Народното събрание? Има ли сте представителство по някакъв начин, с което да получите отговор директно от министрите? Да, и какъв е бил резултатът? Не мога да ви кажа за резултата какъв е бил. Значи председателката на Сдружението, която е в Карлово на Стария Балкан, Дарина Шишкова, се ангажира жената да ходят, да говорят с министерствата и двете министерства. Имали сме представители, но какъв е резултатът, не мога да ви кажа. А пробвали ли сте през някои политически партии да поискате помощ, някой народен представител да зададе въпрос, както нееднократно сме виждали, когато се зададе въпрос към някой министър, той е задължен в документален вид да даде отговор на този народен представител. Има ли сте тази възможност да пробвате такъв? Такава възможност, ако са имали членовете на председателът на Сдружението и членовете на Сдружението. Ние лично като животновъди, каквито проблеми имаме, се обръщаме към Сдружението и вече там съдейства по реда. Според тебе, какъв е най-големият риск за животновъдите в следващите 5 години? Най-големият риск за животновъдите е, ако това нещо се спре, животновъдите, които нямат алтернатива, и то са повечето такива, клане, застрибани на стопанство и така. Тоест пълна ликвидация на всичките животни. Следете, ще продължим с още интервюта да видите всъщност какво е състоянието и до какви размери всъщност започват да ограничават нашите животновъди и какво ще е бъдещето на тези стада, на тези породи, понеже ти спомена, че има изключително прекрасни породи, имаме тук в България. Автохтонни, които са си тук местни. Нека да раздвижим този случай и да видим дали ще има и народни представители в някой момент, които да повдигнат тази тема. Както се каза, дори на трибуната на Народното събрание, ако до момента това не е правено.